Здравейте! Благодарим ви, че сте с DTC. В това видео ви представяме проекта по изграждането на нов транспортен мост над река Владайска и реконструкцията на улица Народен герой с изграждане на ново кръстовище при булевард Цар Борис III.
Изпълнител на етап 1 – реконструкция на улица Народен герой от улица Любляна до булевард Цар Борис III е ГБС инфраструктурно строителство. Планираната дата на започване на работа е била 17 юли 2023 година с очаквана продължителност 210 календарни дни, т.е. срок за завършване – 12 февруари тази година. Този срок е удължен по обясними причини, включително заради неблагоприятни условия за полагане на настилката. Общата дължина на трасето на етап 1 от улица Любляна до булевард Цар Борис III е 600 метра. Ширината на пътното платно на улица Народен герой в този участък е 9 метра, в рамките на които са обособени и ниши с места за паркиране, а тротуарите от двете страни са по 2 метра. В момента предстои полагането на последния слой асфалт по улица Народен герой и довършителни работи по парапети, тротуари и друга инженерна инфраструктура. Паралелно с това се работи по етап 2 в рамките на кръстовището с булевард Цар Борис III. Разрешителното за строеж е издадено на 14 юли миналата година за 2 етапа, като етап 2 е реконструкция на улица Александър Пушкин за оформяне на ново кръстовище. Улица Народен герой, булевард Цар Борис III, улица Александър Пушкин. Тук некоректно булевард Пушкин е наречен улица. С заповед на главния инженер на НАК Деляна Сеченска от 8 декември е обособен трети етап – реконструкция на правотокови кабели за мрежата за трамвайното трасе на линия 5 по булевард Цар Борис III, за да може трамвайната линия да бъде пусната независимо от изграждането на кръстовището. Още през 2009 година изданието Градът съобщава за нови проекти за пробиви, сред които е и този по улица Народен герой от булевард Александър Пушкин до улица Боряна.
През 2016 година Столична община обявява поръчка, в която са обособени позиции 1-2. Улица Народен герой от улица Народно хоро до булевард Цар Борис III под обект. Първи етап от булевард Цар Борис III до улица Любляна и 1-3 временно решение за корекция на река Владайска в участъка около новопроектирания мост на улица Народен герой. Изграждането на пробива по улица Народен герой е част от подготовката за последния етап от реконструкцията на Софийския околовръстен път, който е част от републиканската пътна мрежа и е с номерация 218. Пробивът ще трябва да поеме поне частично трафика, като успоредно трасе на СОП, когато участъкът между булевард Братя Бъкстън и Люлин бъде затворен, вероятно на 2 или 3 етапа. Реконструкцията ще позволи трафикът да бъде пренасочен по улица Любляна, а след изграждане на следващите участъци по улица Боряна и накрая по улица Народно хоро.
Благодарим ви, че бяхте с нас. Молим ви да се абонирате за канала ни и ако видеото ни ви е харесало, да го отбележите. Бъдете здрави и очаквайте видео и за други проекти.